Аз съм тук в тая нория от 14 години близо и движението беше невъзможно. Просто трафик страхотен и постоянно имаше аварии по електропроводи, нали, удари някой тир стълб и го събори. И по 1-2 дена нямаме ток. Почти ежемесечно имаше такъв случай. Сега движението е по-спокойно и е благодат тая магистрала, която я построиха там. Защото движението мина извън селото. Спим по-спокойно и нема шум, нема нищо. Така да се трескат коли повече, да се блъскат. Че тук по-миналата година един рейс влезнал в домата ми. Добре, че не стана катастрофа с хората. Да. И се удари и у стълба малко го закачи. От тия извън градските рейс беше. И после едно момче, унгарче ли беше, с един голям тиро там, като некакво се насмете, мокро беше, тати тук до този стълб. А сега нема. Откакто е новото шосе нема. Bye. Bye. За мен е огромна чест да ви покана от името на Трейс Груп и като ръководител на участъка от околовръстния път до гара Яна, да покана съответно вас като кмет на Долни Богров, вас като кмет на Горни Богров, да присъствате на откриването и така да споделите този хубав микс с нас като изпълнител. Участъка от автомагистрала Хемус в началото на нейната дължина, а точно преминаването през обходите на Горни и Долни Богров. Това за мен е много емблематичен, просто причина, че като студент първите стъпки
като бъдещ инженер, реално по строителството на автомагистрали съм прекарал точно там. Проста причина, че моите родители са работили в пътния бранш и в края на 80-те и началото на 90-те години започна реалното изграждане на този участък от автомагистралата, който за съжаление в последствие беше прекратено и проектът беше така, за известен период забравен. Този участък от автомагистралата беше част от оперативна програма Транспорт. Финансирането беше осигурено от европейските средства, които ние ползвахме за изграждането на инфраструктурните проекти. 80% от тях, 20% бяха съфинансирани от националния бюджет. Изграждането на участъка от Софийския околовръстен път до гара Яна с дължина 8460 метра, магистрален габарит 29 метра, които имат две ленти за движение, две по 3,75 и една аварийна от 2,50. Участъка включва два моста по директно трасе, два подлеза и три надлеза. В началото на километър 1,450 има пътен възел за подбалканския път, а накрая завършва с възел, който дава посока за село Яна, съответно и за Горни Богров, и се включва съществуващата магистрала към момента. Този участък е част от коридор и този коридор продължава като част от ТЕНТ мрежата още до връзката с пътя Русе-Велико Търново. Съвсем логично останалата част от автомагистрала Хемус също сме включили към дистрибутивната мрежа на ТЕНТ мрежата по проста причина, че тя е свързката с Варна и разбира се други такива областни центрове, като Разград, Търговище, където може да казваме, че по този начин Хемус реално в този участък между Шумен и Велико Търново дистрибутира трафик към основната пътна мрежа. Знаем, че коридор номер 9, който влиза от Русе и продължава надолу към Кърджали и Маказа, там се пресича и с коридор номер 4, с коридор номер 10. Това са участъци, които реално допринасят до трафика по основните паневропейски магистрали, така че лесно може да се обясни наистина значимостта и нуждата от един голям инфраструктурен обект. Характеристиките на пътя са около 500 000 кубика изкоп, приблизително 800 000 кубика насип, 160 000 кубика зона А, 130 000 кубика трошенокаменна настилка, 150 000 тона асфалтови смеси, 20 000 метра канавки, 900 метра тръбни водостоци, около 240 метра почти водостоци и комбинирани проходи за диви животни.
Голяма част от съзнателния ми живота минава по пътищата, по проста причина, че всичките ваканции си ги изкарвах по автомагистралите на работа. Разбира се, тогава носех хлат и жалони. Било и весело с голяма част от по-възрастните колеги, още тогава, които са работили по магистралата, така се познаваме. Екипа от специалисти, които управляват обекта, е 12 души. Това включва геодезисти, ПТО специалисти, съответно инженер по материалите, проектанти на пътна част и мостови съответно съоръжения. Това е малък екип, който изцяло управлява проекта, като за срокове, за качество, контролира хората, които са по обекта като служители. Порядъка на 350 човека, като това включва общи работници, след това технически ръководители, групови ръководители, машинисти, шофьори на камиони. Строителството на големите, особено на големите инфраструктурни обекти, винаги са свързани с доста проблеми, които трябва да се решават. Не винаги всичко е така радостно и цветно, както е на откриването на един пътен участък. Свързано е с много трудности, но това самите хора, които работят на пътя, го знаят най-добре. Трудностите, които срещаме по обекта, са около 2 км. Съответно, едното е преминаване през съществуваща баластрира. Изземат се инертни материали, които се ползват за строителство. Участъка минава през нея около 180 метра, където изграждахме насип от порядък от 2-3 метра дълбочина до 7-8 метра. По време на самото строителство на километър 5-320 открихме съществуващ нефтопродуктопровод, който не беше отразен в проекта на магистрала Хемус. В случая се наложи той допълнително да бъде защитен. По време на строителството, понеже сме в близост до 3 населени места, това са Долни Богров, Горни Богров и Яна, село Яна. Съответно в по-топлите дни, колкото и да оросявам, имало така запрашаване. Държали сме близко отношение с кметовете по населените места. Съответно, ако има оплакване от хората, да може да реагираме по най-бързи начин. Стремали сме се винаги да осигурим и доноски, камионите да карат бавно, съответно, за да не дигат шум и да прашат. Ако някъде в селото от транспорта да паднат материали за насип, сме пращали хора, които да изчистят, да измият съответно улиците, за да може така най-малко да пречим на живущото население и около новостроящите се обекти. Интересното на този обект в случая е полагането на тръбни водостоци, които са с УПВЦ тръби. Другото, което напоследък е доста навлиза в новото строителство, е използването на машина за изливане на монолитни авиационни окопи, като има много плюсове, понеже производителността на тази машина е много голяма и прецизността, с която го изпълнява, и качеството е много добро. Другото интересно в този участък, което се изгражда, имаме допълнителни мерки по ОВОС, които включват екраниращи мрежи за птици. Другите изисквания са шумозащитна стена, понеже в участъка до Горни Богров проектирано е да минаваме в много голяма близост и съответно изграждаме шумозащитна стена, която да предпази населението от шумовете на голямото движение, което в бъдеще ще преминава. Освен това има предвидени комбинирани проходи за диви животни. Има сух и мокър преход, съответно и за лечуги, за водни животинки и вече съответно за по-голями до елен.
Във всеки новостроящ обект и на този има ландшафтно оформяне, което в определени високи насипи или така по откоси, да може да ги заздрави, се съдят широколистни и голистни дървета. Участък бих казал, че в момента трансферира най-големия трафик в държавата. В този участък повече от 20 милиона превозни средства минават годишно. Самото преминаване през населените места толкова дълги години първо беше подложено на много голям ад самите живущи там по отношение на шум, замърсяване от автомобилен прах и изпарения. Но не на последно място е и пътната безопасност. Всички бяхме свидетели в миналото на сериозните инциденти, които се случваха по кръстовищата в двете населени места. Надявам се всичко това да е в миналото и в момента трафика, който ще бъде изведен оттам, да не създава повече проблеми на живущите там. Реалните икономически ползи от изграждането на магистралата, разбира се, могат да бъдат и облечени в цифри. И изчисленията от икономическите специалисти, икономическите анализатори, които са се занимавали с апликационната форма, е, че ползите на годишна база ще бъдат около 3 милиона и 245 хиляди евро общо от спестено време за пропътуването на този участък спрямо варианта преминаването по стария път през обхода на двете населени места. Няма пътен инженер в света, може би бих казал, който да не иска да се правят хубави пътища. Специално в България, понеже все пак нашата инфраструктура е значително изостанала в сравнение с особено европейската инфраструктура. Желанието у нас е многократно по-голямо от това, може би, на останалите колеги. Всички мечтаем да постигнем нещата, които виждаме по-на запад, виждаме в развитите европейски страни. Удовлетвореност. Това за мен е думата, която обобщава чувствата, и то възторжена удовлетвореност.